сигурно социален. И като видях, че нищо подобно няма, гледам, тогава питам човека, добре ли си, той не може да ми отговори нищо. Вляза вътре и викам, кога лежи този човек? 15 минути, дойде, вика, там седна и легна. Но той не е легнал. Той на път да припадне, може и да умре. Той си припадна. Звъннах на 112, и след 5-6 минути дойде линейката, защото това не е прилов не е далече. И чак тогава... Специфичен случай, обикновено не идва толкова. Не, бързо не. И в рамките буквално на 7 минути, като дойдоха, и тогава вече хората в един момент вече видяха, че нещо става, почнаха да дадат тук вода, нещо напръскаха по лицето, изправиха го да седне, дали облегнаха го. Но такова нещо тогава не бях виждал. Аз съм виждал такива неща само единствено по филмите, както се казва, за щата. Аз съм ги виждал и на клипчета, точно така, от десетилетия така хората реагират и в Щатите, и в Канада, и в така наречените развити европейски държави. Аз не искам да сме развити европейска държава, ако това означава да сме развити европейска. Страх ме е от това, което идва. Буквално. Ужасен съм. Затова не трябва да го допускам. Ужасен съм. За това не трябва да го допускаме. Просто и няма да го допускам това. Просто трябва да разберем цялото нещо. Има една приказка... Обещал си днес. Не, просто съм обещал и не само днес, аз се боря за това. Има една приказка на времето, която за първи път чух моята майка, да бях малък.